Космоси, добро утро! Добре дошли в новия ден. Записвам едно видео, което мисля, че ще бъде супер полезно. Вчера един приятел ме попита защо живота продължава да го изпитва супер интензивно и защо не може да насмогне да отговаря на предизвикателствата в живота. Мили космоси, казвам се Светлана Апостолова, за тези, които попадат на това видео за първи път. Ще ви дам отговор. Ние се намираме тук и сега в 2025 година. И самите процеси са изключително забързани. Когато нашето темпо не съответства с темпото на Земята, така става, че имаме усещането, че събитията нас ни поглъщат. Тоест, нашето темпо на развитие е много по-забавено от това, което външното измерение иска да бъде за нас. И когато ние не забързваме, не ускоряваме нашето темпо, тогава живота на нас ни дава предизвикателства, чрез които да ни накара да забързаме това темпо и да се усетим, че нещо бъркаме. Тук и сега напомням, че сме в 2025 година, а не в 2000-та, не в 1900 и не знам си коя. 2025 година, много интензивни процеси и когато ние самите отказваме да се развиваме, живота ни принуждава да го правим. Няма начин ние да спрем да се развиваме. Така че, ако искате просто да се развивате, без живота да ви предизвиква, просто го правете доброволно. Иначе и доброзорно става. Прекрасен ден!